Отвлечена е криминален трилър, който ни повежда в една страшна история за сериен обиец. 17-годишната Лизи е отвлечена пред дома й. Тя не е била набелязаната жертва, и това я спасява от сигурната смърт. Убиецът я измъчва месеци наред, но тя все пак успява да избяга. Макар и на свобода, Лизи продължава да е в постоянен страх за живота си. 14 години по-късно тя е частен детектив и има ясната мисия да научи други деца да се защитават и да не преживеят това, което й се е случило. Когато обаче Лизи разбира, че нейният похитител се е завърнал и то именно за нея, Лизи няма да позволи този човек да остане на свобода. Една смела жена ще се изправи срещу миналото си и ще бъде по-силна от врага. Книгата «Отвлечена» е изпълнена с напрежение, история за жестокост, безкрайно преследване и желание за справедливост.